Venom, не чакай, не Venom. Готин да съм за нея. Това е Creative Mode. Това е епизод първи. Creative Mode. Така. Епизод втори, да? И така ще покажа моите постройки. Това ми е скина, добре. Тук ми е кръботилницата, още не готова. Горе ми е шопа, после ще го докажа, това ми е къщичката. Ми е там нещо си. И това ще ми е какво ще правя на Survival Mode. И така. Тук има безплатна торта за мултиплеер, тук е туалетната. И къде долу от къщата се влиза и това е шоп. Това е шопа, вътре се влиза. И така, тук така. Карите така, отваряте портичката. Тук е Armored работи си, тук е Food и т.н. Тук има тук има различни работи и това е от мен за сега. Като ще почнем Survival епизоди, т.е. Creative епизоди. И това е от мен. Чао!